може да има геополитически аргументи в защита на някого, дори в защита, ако щете, на започването на войната, но няма оправдание за това. И няма оправдание, няма аргументи на страната на хората в защита на нито една от двете държави, нито на руската, нито на украинската. Ако трябва да бъда много брутален, нали, може би за хората би било по-добре всъщност държавата да беше закупила войната от сега и всичко да беше приключило. Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs serfs. Здравейте, отново сте с Радио Ера. Днес пред микрофона сме аз, Явор и Златко. Здравейте от мен. Искаме да говорим днес за войната в Украйна. Защо, накратко ще обясни Златко сега? Ами защото е важно събитие. Аз даже съжалявам, че толкова време не взехме отношение по темата, но по някакъв начин изчаквахме да се избистрят отношенията на хората към въпроса, да се чуе кой какво мисли. И мисля, че нещата се избистриха до голяма степен и за съжаление на думи всички са против войната, на практика в огромната си част хората са избрали страна и подкрепят или едната държава, или другата. И това, което много държим да се каже, е, че може да има геополитически аргументи в защита на някого, дори в защита, ако щете, на започването на войната, но няма оправдание за това. И няма оправдание, няма аргументи на страната на хората в защита на нито една от двете държави, нито на руската, нито на украинската. Просто за нас като анархисти, ако търсим да защитим хората от която и да е страна, ни остават аргументи в защита, в подкрепа на която и да е държава. Ако трябваше да го кажа още 10 пъти това нещо, защото това е, което искам да бъде чуто. За съжаление, защо? Е много трудно да го обясним. Аз ежедневно срещам проблеми в това да го обясня на хората около мен, но това е нещо, което трябва да бъде казано и разбрано. А защо, Златко, тогава хората, включително и анализатори, остават в измеренията на добрите и лошите? Ами, аз мисля, че това е начинът, по който сме свикнали да разсъждаваме, по който сме свикнали да описваме света, дори ако ще е в собствените си глави. Но ако навлезем малко в конкретиката и така погледнем през призмата на мейнстрима или на най-разпространеното виждане, на което сме свидетели, би трябвало добрите примери да са украинската държава, украинската армия, украинския народ. За нас обаче първо и преди всичко няма знак за равенство между държавата и народа. Примерно в случая с Украина, несъмнено една голяма част от хората, нали, в Украина, още повече от етническите украинци, подкрепят украинската държава. Или казвам в думите на Макс Вебер, бандата, която държи монопола върху насилието на територията на Украина, защото това е украинската държава. Една голяма, много голяма част сигурно от населението очевидно я подкрепят. Очевидно са готови да воюват за нея, да защитават интересите и така нататък. Но те са нещо различно от въпросната банда. Понякога сигурно служат в нейния интерес, понякога сигурно си въобразяват, че, нали, държавата това сме ние, както много често обичат да казват хората. Но за нас те са нещо различно. Техният интерес е различен от интересите на тяхната, кавички, власт. И когато успеем да го разберем това нещо, когато погледнем през тази призма, може много ясно да видим как подкрепата, всъщност, която се оказва така в медийното пространство и т.н. за украинската държава и украинската власт,
всъщност до голяма степен е подкрепа за войната, а не подкрепа за хората. Ако трябва да бъда много брутален, може би за хората би било по-добре всъщност държавата да беше закупила войната от сега и всичко да беше приключило. Ето едно нещо, от което се заслужава се замислим. За съжаление, ако трябва да отговоря на въпросите, защо хората е така? Защото хората избират, искат да има, когато има конфликт между две страни, едната да е добрата, другата да е лошата. По никакъв начин информационната среда, в която живеем, не облагодетелства нищо друго. Както казах, ако се опиташ да чуеш какво говорят медиите, ще чуеш, че украинската държава е добрата, а руската е лошата. Ако се опиташ да чуеш алтернативното мнение, ще чуеш точно обратното, че руската държава е добрата и е била принудена да направи каквото прави. На практика, ако гледаш през призмата на анархизма, нито едната държава не може да бъде добра, защото в край краища двете водят война и обикновените хора, дори и в Русия, на чиято територия не се води война, също страдат от това. Първата световна война започва с убийството на австрийския там престолонаследник, заради което, което Австрия използва като повод да нападне Сърбия. Сърбия е горе-долу в позицията на това, което днес е Украина, по-слаба държава, която е нападната от една огромна империя. Съответно, руската държава, когато се намесва в войната, тя се намесва с аргумента, че тръгва да защитава Сърбия. Няколко години по-късно, целият руски народ, целият руски народ е в подкрепа на братята славяни, огромната част от него, мейнстрима, както днес, мейнстрима в България в подкрепа на украинците. Няколко години по-късно също тия хора, може би не точно мейнстрима, но огромната част от хората подкрепят революцията. Разбира се, не точно болшевишката революция, но подкрепят това да се случи революция. Защото им е дошло до гуша от глад, от далавери, от мизерия и не на последно място от смърт по бойните полета. Сега, точно колко смърт, няма как да знаем, Но историята показва, и то не само тая история на Русия в Първата световна война, по същото време избухват опити за революция в почти всяка европейска страна има такова нещо. Разбира се, повечето места не успяват, но факта е, че хората в край на краищата променят ценностите си, както би казал ти. Главата ми извикна една снимка, която срещнах в Фейса, тук, да кажем, 3 седмици назад, тук, следейки новините от войната. Тя беше на възрастен украински мъж, там, да кажем, към над 60 годишен, който не може да е в редовната армия, обаче отива и се записва като доброволец. Който е от колената надолу с протези и стои върху един танк в военни дрехи и с автомата и му пишат името и кое и откъде и както отшил отново да брани родината, след като еди когато като е бранил си загубва краката, половината крака и двата. Знаеш, имам чувство, че хората обичат войната. Всъщност, те не обичат войната, това ги прави по някакъв начин принадлежащи. Това ги събират и си мислях за цялата руска култура след Втората световна война, която е създала тая нация. До голяма степен, тя не е създала напълно, но до голяма степен налива гориво в нея и поддържа този огън със страхотен план. Също се случва и сега. Защо хората не намират друг огън? Защо не горят в друг огън? Защо? Какво ги прави да искат да горят с такава страст в огъня на такова нещо, каквото е войната? Ето това е, което не разбира.
Ето ти едно обяснение. Значи това, което най-много впечатлява хората е жертвата. Или по-точно само жертвата. Хума, само жертвата сама по себе си не може да е за нещо несъществуващо. Тя трябва да бъде за нещо и то за най-важното нещо. И на страната на нацията най-важното нещо е нацията. Точка. Ако по някакъв начин искаш да направиш нещо добро за нацията, най-доброто, което можеш да направиш, е да отидеш с жертва за нея. Съответно, нали, всяки такива примери биват раздухване, възхваляване, рекламирането, както е стигнало до те. Но мисълта ми е, че зад това стои нещо много по-човешко и много по-силно, може би. Нали? То е преклонението пред само жертвата. Това, което сега отвътре съвсем така импровизирано се надига като въпрос в мене, като някакъв възможен финал е, какво би казал на украинците сега в този момент? Ако имаш трибуна, от която можеш да кажеш нещо конкретно на тях? Значи те не са едно още множество хора. Разбираш, смисъл, ако трябва да кажем, приема тия, които подкрепят властта и са готови до смърт да защитават държавата си, по-скоро би ги питал дали добре си направили сметката и дали се заслужават. Защото изобщо не съм убеден, че се заслужават. Значи, ако примерно в нашата държава, може би това трябваше да. Това трябваше може би да започне. Ако в нашата държава влезе чужда сила, конкретно Турция ще вземе за пример, защото те са така по-агресивни от съседите. Ако влезе в България и иска да завладее територията и да смени правителството, което най-вероятно искаха да направят руснаците в Украина, това, което те биха взели, буквално, което новото правителство би взело, са концесии, природни ресурси, магистрали, европейски проекти, мини, не знам си какво. Общо взето неща, които в момента са в ръцете на милиардерите или на олигарсти, или както искаш така да кажа, че е в България. Реално войните за това се водят сега. И това, което ние бихме направили, ако вземем оръжие да защитаваме българската държава, е да защитаваме не собствените си жилища и трошляци, които сме купили трета ръка от германците, а да защитаваме милиардите на въпросните милиардери. Разбираш ли? И така погледнато би било абсурдно да го правим. Украинците подозирам, че са, нали, аз не познавам Украина толкова добре, колкото България очевидно, но подозирам, че са в подобна ситуация. И на тях сигурно по някакъв начин им се надига, нали, националното и личното и груповото, както искаш, нали, го кажи самочувствие, като оказват съпротива на руската армия, но изобщо не съм убеден, че се заслужава това нещо да се пожертват живота и битието на близките си. Значи излиза, че работи пропагандата изключително добре, си свърша работата и добре работят нуждите на хората, били те голяма част чисто природни нужди, да бъдеш част от колектив. Сигурно добре работи, но аз пак така постави се на страната на обикновения украинец, през чието град минават руските танкове. Нали, по някакъв начин те си живяват вчера малко или много спокойно, или може би не много спокойно, но как да кажа, регулярно по някакъв начин. Знаеш като се събудиш, какво ще направиш на другия ден. В този момент влизат руските танкове и всичко това се срива. Разбираш ли? И на тебе може би не ти е толкова за държавата, колкото да си върнеш, нали, някаква сигурност в живота. И какво можеш да направиш, ако следиш с кръстени ръце, нищо не можеш да върнеш. И затова хората са готови да се хванат за нещо, което доскоро уж не е осигурявало
там някакъв живот, али, битието. И това е държава, тя просто се е поставила в тази роля. Така че, разбираш ли, аз не съм на страната на украинците, нали ако говорим, не съм убеден толкова, че е въпрос на пропаганда, колкото на някакси обикновено човешко такова отношение към света. Нали сега, ние сме анархисти, може би го гледаме по-различен начин света, но повечето хора не гледат толкова сложно нещата, гледат, че тяхното, което е тяхната държава, е заплашено и се хващат да го защитават. Някакси естествена човешка реакция не е толкова опасна пропаганда. Много по-значима е пропагандата в Русия, нали, според мен. Там пропагандата има много по-голямо значение за това да поддържа общественото ни, то общественото ни е глупаво понятие, но да поддържа хората да подкрепят правителството си в войната, специалната военна операция, извинявай, в Украина. Там вече пропагандата сигурно работи много добре, но т.е. може да се каже, че работи добре, но тя все пак още не се е сблъскала руския народ до толкова сериозно последствията. А защо анархистите се записват в армията? Ами защото естествената човешка реакция, която отсъх преди малко, е такава. Буквално, ако трябва да говорим, може би трябва да започнем с този въпрос. Буквално това, което те казват, нали, анархисти в Украина, голяма част от тях дори не са от Украина, много голяма част са от Беларус и от Русия. Те казват, ние избягахме от Путин и от Лукашенко в някаква страна, която поне може да бъдем анархисти, нали? Може би не е много публично, но без да се страхуваме, че напреследят само за това, че сме анархисти. И в момента Путин и Лукашенко идват тук, нали? И те също чувстват битието си застрашено. И ако щеш, ги приемат лично нещата. И ако щеш, имат доблестта, нали, да хванат оръжие, защото много хора нямат, сигурно. Една част от, т.е. голяма част от тях имат възможност сигурно да избягат на Запад. Дето се казва, ще ги посрещнем нещо, ще помогнем. Но са избрали този начин, а може би голяма част от тях нямат реално възможността, защото както действа всяка фашистка държава, украинската също действа така, просто не пускам мъжите да излизат от Украина. Това си е държавна политика, нали? Ако подлежиш на мобилизация и така нататък, трябва да си в армията и нямаш съответните връзки, както обикновено, нали? Просто не можеш да избягаш. Всяка държава прави така и тяхната държава не е изключение. Значи, да разбирам, Златко, че все още труповете в Украина не са достатъчно, за да се случи нещо по-различно в другите на хората там. За съжаление, да. И то, нали казахме, не са само труповете, сигурно зависи какво развитие ще поеме войната, колко ще бъде мизерията. Зависи със сигурност какви фитили е народен израз, не знам къде да окажа по-бредовен, какви фитили им пускат от Запада. Ако продължават да ги подкрепят така безрезервно, ако щеш, Запада повтаря фашистската пропаганда на украинската държава. Значи те разрешиха, нали, той най-някакси очевидния пример, за който се сещам, Фейсбук разреши словото на омразата, което беше забранено за всички, разбира, защото е слово на омразата, изведнъж стана разрешено, когато е срещу Русия, т.е. срещу руснаците и т.н. Когато заема правилната страна в войната. Разбираш ли, при толкова брутална подкрепа, как човек да няма някакви илюзии, че едва ли не той е на страната на святото право. Нали, смисъл, вече тук нещата стават, как ти кажа, не е въпрос на национална принадлежност, не е въпрос на класови интерес, то стават по някакъв начин религиозни нещата. Нали, ако ти си мислиш, че целият свят, нали, е на твоя страна, или всички добри хора, примерно, а също те стоят някакви орки, както те ги наричат, разбираш, там един вид, нали, руснаците и руските войници не са някакви обикновени хора, изманипулирани от
собствената си държавна пропаганда. Те са някакви орки, които, нали, са перманентно зли, просто трябва да бъдат избити като хлебарки. Това е отношението към руската армия. Да, съжаление, мен се вижда жалко, че именно смъртта трябва да е шанс за нещо ново за хората. Жалко е, но просто това показва историята. До сега, съжаление, и съжаление винаги, но понякога наистина войните дават шанс да се разчупят умовите.